И така, приятели, аз съм Спин БГ и това е Big Farm. Яйцата ми са готови. И миналия епизод, т.е. тук-що си кръстих фермата Спин ЕОД. Защото някои неща и трябва да продаваш. И миналия епизод програмата ми беше направена само за 10 минути и за това спираше така. Но няма нищо. Сега го направих на 1 час. Цял 1 час. Много е. Сега чудя се къде да си преместя хамбара. От ниво 6 аз бях от преименуването на фермата си направих при преименуването на фермата ми дадоха XP и дигнах един левел. Са, приятели, как да си направя фермата? Хамбар. Това ще го оставя тук, обаче ще го преместя това тук, това тук, това тук. Пак не става. Сетих се как ще стане, но не съм сигурен. Стана, приятели. Стана, ако не станеш. Така. Така е хубаво. Ето така. А това ще го преместим ето тук. Хубаво с така. Стана. Имам нова задача. Дом, сладък дом. Струва ми се, че получаваш все по-големи поръчки. Не го знаех. Предполагам, че Даниел ти е приготвил дори още по-големи. Добре. Трябва да освободиш място за още работници, за да си готов. Така, имате 2 къщи във фермата си. Значи, аз нямам 2 къщи. Нямам, само една имам. Определено се нуждаеш от това. От кое? Да, имам 2 къщи, добре. Видя ли всички тези неща във фермата на Лестър? Кое? Това ли е фермата на Лестър? Това е летище. Ама къде е фермата на Лестър? Дай, да си взема още една. Това е хубава къща. Хубава. Това е просторна плевня. Това е хамбара, обаче просторна плевня не съм виждал. То плевнята е също като хамбара. Само че в синьо. Абсолютно също. Само че в синьо. Къде да оставим къщата? Ще оставим тук. Какво стана, приятели? Това май ми се бъгне. Да. Нови възможности. Трябват ви съоръжения за преработка, за да работи фермата ви икономично. Така. Преработват страничните продукти в необходими за други сгради полезни ресурси. Силза, бе!
Но още няма. Защото ми трябва място. Ще оставим къщата до тук. Не знам защо миналия път. Да забързаме малко. 3 злато. Така, даде ни едно XP. Едно XP, само едно. Само едно. Сигурно това нещо ще го направя друг път. Тоест, извън епизода. 350 злато. Защо да не? То всъщност няма значение. Или пък и. Защото работниците ми сигурно няма да могат да минават. Това следващи реколти не мога да го затворя. Така, приятели, аз бях SpinBG и до следващия